Здравейте, казвам се Емил Филипов, това е брат ми Любомир Филипов. Здравейте. Двамата с него изградихме този къмпинг, който се казва Чудно село. За нас това беше мечта и сме радостни, че успяхме да го постигнем. Ако искате, заповядайте вътре, за да видите къмпинга, да ви го покажем. Уважаеми гости, скъпи приятели, при нас в нашия къмпинг Чудно село имате на разположение 11 паркоместа с комуникации до тях на ток и вода. От другата страна има още 4 паркоместа, които са за палатки, които в скоро бъдеще, най-вероятно до края на юли, вече ще имаме и очакваните глемпинг палатки за настаняване. Така че при нас постоянно новостите не свършват, а напротив, постоянно, всеки месец имаме нещо ново. Така че и за тези посетители, които са били при нас миналата година, сме се погрижили тази година да ги изненадаме с нещо ново. Освен, както казах, 11 паркоместа за кемпери и каравани с комуникации до тях, също така може да намерите душове и туалетни, разделени на мъже и жени, кухня за посетители, обособена с абсолютно всичко, което е необходимо, включително и като екстра, влизаща в цената ни за нощувка, са сушилна и перална. Има печка за готвене, мивка за измиване на посудата, както и подсигурена посуда за тези, които нямат, както и вътре обособени две маси с по 6 стола всяка една. Това е за хората, които идват с палатки, ако нямат, примерно, в случая това са велосипедистите, защото те не си носят с тях оборудване и се възползват от това съоръжение. Също така имаме бар, на който може да намерите студени напитки, бира, безалкохолни напитки, фрешове, кафе. Имаме и кухня, която към момента все още не работи, но в скоро бъдеще ще заработи и тя, така че ще предлагаме барбекю и скара. А имаме газово барбекю, което също е в удобство на нашите посетители, може да се използва от всички. Да не забравим и едно от основните ни неща, това е басейна. Сега също може да ви заведем и на него да го погледнете. Да продължим с нашата разходка, като ще ви демонстрираме нашите табла, как изглежда захранването ни. Ние като малко от европейските истински къмпинги сме се постарали да имате като удобство и двата стандарта за захранване. Така че всеки един къмпингар може да е сигурен, че при нас няма да остане без електричество. Без значение какъв вариант на захранване има. Погрижили сме се също да има бързи връзки на всяка една от изходите ни за вода. Така че да може да захраните вашата каравана, ако сте с бърза връзка или пък ако трябва да си напълните водата също. Така изглеждат нашите паркоместа. Постарали сме се да има зеленина и да е възможно най-близко до природата всичко. Както и тревата също. Колко и да ни е трудно, ние се стараем, харесваме зеленото. Зеленото действа на всички положително, така че няма да спираме да я поддържаме специално за всички наши посетители. Нека да покажем и санитарните възли, за да видят бъдещите ни гости как ние успяваме да ги поддържаме. Това са мъжките бани и туалетни тук. Можете да погледнете. Това е банята. Имаме 3 душ кабини. И от другата страна са ни същите помещения, само че за жени. Обърнете внимание тук как са разположени. Едното помещение е обособено с подвижен душ. Ако имате дете, не може да го измиете и скъпете, както и сме се погрижили за децата навсякъде да имат възможност да си измият сами ръчичките и зъбите. От всяка една туалет. В тази част се намира детския кът. Тук сме оставили играчки за най-малките ни посетители. При нас, разбира се, добре дошли семейства с деца. Много се радваме, когато имаме такива посетители. Всичко, което е тук,
на територията на този малък детски кът е за тях. От другата страна се намира кухнята ни за посетители. Това, което предлагаме, за сега всичко винаги е било достатъчно за тези, които ни посещават с палатки. Също и всички останали, които са с кемпери и каравани. Имаме перални и сушилния. Всичко се ползва и е включено в цената. За всички европейски посетители най-изненадващото е, като видят пералната ни сушилната и се изненадват, че е включена в цената, защото навсякъде са свикнали да се плаща екстра. При нас това не се плаща екстра, е включено в цената. Така че дори да дойдете за по-дълъг период от време, ще може да се възползвате от нашата перална и сушилна. Има хладилник на разположение, микровълнова, печка, фурна, кана за гореща вода. Така че всичко, което е необходимо, дори на едни посетители с палатка, ще имат възможността да прекарат приятно и удобно. И да продължим с нашата разходка. Стигнахме вече до един от любимите ни кътове в къмпинга, който също е създаден с много любов и идеи от цял свят. Тази идея даже е взаимствана от едно летище в Европа. Брат ми е създателя на тази идея, като тя най-се доближи до нашата концепция, а именно близко до природата, както видяхте и до сега. Сградата ни, всичко в нашия къмпинг е направено да е възможно най-близко до природата с дърво, камък и метал. Това е нашия бар и ресторант. Както казах и преди това, имаме абсолютно професионално оборудвана кухня, имаме бар, който е на разположение с студени напитки, топли, кафе, капучино, професионална машина за кафе с кафе на високо ниво, имаме наливна бира, също на високо ниво, Вайштефан, имаме и бутилирани напитки, безалкохолни, фрешове, сокове. Така че сме подсигурени за най-горещите дни да ви разхладим. Нашата разходка продължава с нашата релакс зона. Отново на тревата се връщаме. За вас сме подсигурили 4 огромни чедъра с приятни масички и ретанови столове. Имаме поръчани и ретанови шезлонги, които ще бъдат обособени съвсем скоро, от следващата седмица, под дебелата сянка долу до реката. Така че тук преходът е от ресторанта на тревичката за едно питие и след това отиваме на басейна. Ние сме почти до него. Това е нашия басейн. Така изглежда. Даже ето, тъкмо може да видите как се поддържа. Това е проксмокачката за дъното. Стараем се всеки ден сутрин преди откриването на басейна, тъй като той е покрит за нощите, през деня, така че сутринта след откриването първо го почистваме всяка сутрин и след това е на ваше разположение да се възползвате от него. От тази година също имаме една немалка инвестиция. Водата ни вече се подгрява, за да може дори в по-хладните дни на пролета и късната есен да имате удобството на топла вода в хладните дни и да се възползвате от нашия басейн. Така че това е също една новост от тази година. И да преминем, ако искате, към другата ни зона, която е зоната за палатки. Ето, те са обособени под дърветата ни, които вече порасват драстично. Така че най-вероятно следващата година вече ще има и малко по-сериозна сянка от тях. Така че това са местата за палатки, като в повечето случаи най-предпочитаното естествено място е под дебелата сянка долу до реката от повечето посетители, но пак, както казах преди малко, предполагам, че следващата година ще решим казуса и с вече истинска сянка от нашите пораснали дървета. Долу преминава през цялата дължина на нашия имот и рекичка, която е по-скоро като поточе, но пък създава много, много готина обстановка и интимност при шума на водата. Долу може да видите и нашето барбекю и част от инвентара ни за поддръжката на този къмпинг, който изисква грижи.